Айде, че сътръстваш. Височество. От другата страна. Ти кога ми беше казала да сложа високи чулки? Кой ще задава? Ти. Може и без въпрос, давай. Ти си подготвен, предполагам. От днес започваме подписка за намаляването на местните данъци и такси в град Пловдив. След многобройните ми срещи с пловдивчани, а това се среща с стотици хора в Пловдив, се установи, че данъците и таксите в Пловдив в момента са прекалено високи. Стигна се до абсурда те да са по-високи от софийските. Затова призовавам всички мои съграждани да се подпишат на тази подписка, защото касае всички нас. Касае всяко едно пловдивско семейство, касае и нашите деца. Нашето виждане е, че данъците и таксите трябва да се върнат на нивото, на такова ниво, каквото беше по времето на моето управление. Истината е, че тогава Пловдив в условията на световна и вътрешна криза успяваше да се справи с много по-ниски данъци и такси. Смея да твърда, че това бяха едни от най-ниските местни данъци и такси в цяла България. Сега тези данъци и такси са необосновано високи. И смятам, че в интерес на всички пловдивчани тези данъци и такси да се върнат на старите нива. Колко време ще продължи подписката? 2 седмици от днес. И колкото повече пловдивчани се подпишат, ще ни дадат по-голяма сила, защото ние да докажем на сегашните управници, че така не може да се управлява един град с толкова високи данъци и такси. След това къде ще внесете? След това ще бъде внесено от нашите общински съветници в общински съвет. Няколко пъти бяха правени такива податки за общинския съвет. На няколко пъти беше внасено предложение за намаляване на данъците и таксите, но твърдоглавието на господин Тотев стигна до там, че в момента ние имаме едни от най-високите местни данъци и такси в цяла България. Пловдив от града с най-ниските местни данъци и такси стана и града с по-високи местни данъци и такси от софийските, което е абсурдно и нелепо. Само при Традецки ли е подписката? Подписката не е само при Традецки, на 7 пункта в града ще бъде подписката. Във всеки един от районите на Пловдив ще има изнесена масичка. Тоест пловдивчани ще имат удобството и възможността на 7 места в града да се подписват. Къде сте? Основно ще бъдат пред детските градини и детските ясли в районите, където има такива. Защото знаете, че се стигна до абсурда детските ясли от безплатни в момента за едно детенце да се плащат по 50 лева. Това автоматично прави тези такси едни от най-високите в страната.